Здравейте, здравейте на всички, аз съм Хънтър, а това е 177 епизод от поредицата ми на дързост на Pathfinder от Blackridge. Продължаваме откъдето бяхме стигнали за пореден път. Рил Ворлиш ни избяга през някакъв портал, обаче ние сега тръгваме да я догониме. Дигнахме си последното митично ниво последния път и в общи линии вече няма какво ни спре. Единственото, което предстои е да ги мачкаме. Аз обаче се чува дали да направим един рест. Както гледам, май не е добра идея да правим никакъв рест. И направо тръгваме. Пък ще видим как ще ни се получат нещата. Тук има само 3. Искам и се да развърта някакви хилчета да метна. Тук е така. Е така. И е тук едно хилче. Е така, така леко. Лекинко. И тук даже ще използваме още едно лекинко хилче. Чакай, имаме, нека да няма. И, аз съм кръв и върна, добре, няма значение. И отиваме и я преследваме през портала, какво ще става, отивам го убивам. Няма къде ходи, няма къде бяга. Право я разбивам. Остана тук. Някакви мечове, взимам ги всичките, брат. Аз за къде ги взимам? То ние свършихме играта. Ние свършихме играта, аз взимам някакви мечове, братле. Шо са ми? А за какво ще ги правя? Питай ме не мога. Опа. I, Arilu Vorlesh, the one you call the betrayer, have nothing to offer you but death. Karamzadeh, I will give you the chance to avenge your death. Rise. Чай бе, това не го любим. Два пъти. You have struck ice into my heart. I will devour your souls to loosen its freezing grip. Значи първият път го отмлях. И сега пак ще го убивам. Чакайте! Колам заде пристига тук, добре. Протектор рент. Така. Чакайте бе. Това са... вижте какво става. Това са нашите хора отвънка. Тук са Хенда и останалите. Добре. Аз какво се бия? Значи тук идва... Тук умря някакъв. Тук има още двама. Тук е корам заде, който трябва да го щупиме. И тук имаме някакво крикетче гадно мръсно. И е тия. Вариантът е аз да пръсна тия двамата. Може би първо. Обаче ще ги изчакам да дойдат насам. Сега тука. Момент. Тук трябва да се бъфнем здраво. Така. Правим си стил. Какъв Iron Height Armor тук, не знам си какво. След това... С това няма нищо. С това чакаме. С това идват нашите хора. Ето го е Хенда. Of the Inheritor. Дано да няма много противници, защото аз с тия герои не знам какво ще им направя, честно казвам. Life Bane, Him... Вече убиха някакви. Аз тук докато си гледам кралицата и тя се насочва. Всички отиват към корам заде, което е добре. Chief Soul, окей, файн. Важното е Storyteller тук да ги букнем. Това е от което е най-важното. Сега, в има ги имам аз тук. Въобще не сме подготвени за тази работа. Hour of Greater Courage. Това ще ми трябва. Това. Hour of Greater Courage. Какви са ми скиловете? Някакви.
Нека да сложим Hour of Greater Courage. All always within the hour immune to fear. Така. Мисля да се насочим насам. Тук да бием ето тези първо. И после да отиваме да чупиме кором заде. Така. Тук какви бъфове имаме? Heroic Invocation. Не мога да го направя. Защо? Защо ме мъчиш така, човече? Аз имам бенеш, имам хилове. Breath of Life. Чакай, Breath of Life не беше ли яко нещо? Cures Dangerous, така. Не. Тук има някакви неща. Neutralize Poison. О, аз нямам Neutralize Poison. Грубо. Добре. Тук ще си дадем Bless. Bless. Така. Ти с нещо имаш ли да се бъфиш, бе, приятелче? Не, той само трябва да ги убива. Той дали може да ползва някакви скролове? Чакайте да видя. О. Така като гледам всичките can be used by this character. Всичките неща са му червени. Какво е това? Bull Strength. Добре. Мятам един blur или displacement направо. Няма да е този displacement. Гълтам един displacement. И сме ние. Отивам да ги мачкам. Са обаче лошото е, че идват още гадини. Аз не знам, тия тук ще успеем ли въобще да ги спреме по някакъв начин. Беренгерката ли е това? Не, това е Chief Soul. Това е най-важно. Така, ти приятелю. О, ние имаме Kai Shout екстра. Някакви ресторейшени. Тежки газари. Добре, отиваме да ги блъскаме, отиваме да ги стрелям. Въобще не ме търсува. А, такова е. Така. Добре. Те могат да убиват който искат, само не тук нашия човек. Защото че им се не види баш. Отиваме с Конио. Конио, ти си. Тук бъфиме тежки неща. Миромич. Не знам. Айде, да отиваме да ги убиваме тия. Сега те ще спрат коном заде, аз ще спра тия тук първо и после отивам и аз да спра коном заде, дано да не ни убият преди това. Какво... Къде отиде? Добре, че той дойде тук всъщност. Аз ще му направя мега много дейки. Мале, кралицата убива някой. Това трябва да убием, чета. Така. Това му правим така и направо го нападам. Мале. Аз дали ще мога да го ударя един път. Какво стана, бе? Арсенал, тя умря някакъв. Ще това направя срина. Чакай. Аз трябва да направя тук е това нещо. Момент. Така. Ела тук са ти, бе. Query. Освен това ще му направим study target и отивам да го ударя. Добре. Направих му демидж. Всичко е наред. Той сега ще ни убие, но всичко е наред. Тук няма да изкласиме, пичува. Аз как трябва да ги спра тия са?
Добре, Perfect Strike. Славаме това. Това нещо е много гадно. Трябва да убия някакви. Няма как. Някой трябва да загине тук. Принципно той е най-опасния. Ама, ще пробваме да убием това. Не знам. Добре, той загина. Трябваше Балора да биеме, паралелно. Мале, моя кон сдаде, то сдаде. Всичките ми хора сдадоха. Добре, имаме късмет. Търгона тук няма да мога да оцелее май. Давай кралицата. Heal self. Така. Аз хил. Нещо. Трябва ми. Ама не, аз трябва да дойда малко по-напред. Така. Момент. Коня. А той коня е някакъв към края на живота си. Добре. Е така. Това го убивам. Коня ме е към края си. За съжаление. Добре, обаче малко по малко ги спираме. Ела тук, бе. Брат, не го пропуснах го с композитния. Толкова спокойно. Беше му приятно, обаче това е положението. Сега трябва да се бъфна с displacement. И след това трябва да отида да убия тая гад. Ако е възможно. Търгона се бие тук добре. Чиф съл е чао. Корам заде, кой ще го бие не е ясно. Кралицата и тя е чао. Добре, още не е чао. Това има такова, Добре, я чакайте малко сега. Смога ли да дойда тук да си направи Анджелик Аспект? Не мога, естествено. Сега въпросът е... Ваник Дева, Гейл Зата. Айде да зад направо и призовавам директно. Добре. За този мога ли да го оцеля от тук? Е така, айде. Малей! Много добре му дойде. Сега аз трябва да дойда по-напред, за да мога да го дапна и това хубаво. Ще правим всичките стъди и таргети, не знам си какво. Това ми прави някакви галости пак. Аз обаче тук ще го пръсна. О! И дес! Добре, айде корам заде, време да сдаваш. Корам заде обаче ще е проблемен. Така, invisibility, супер. Търгона още е тук. Търгона беше тук. Така. Кралицата е жива. Добре, добре, добре. Имаме някакви хора тук живи. My Paladin. Имам ли някакви магии, с които мога да...
Heal Soul. Една. Това пасаж е имунен от тия неща. Гледай какво става. Това да спел Magic Greater ли е? Айде. О, махнахме му някакви неща. Супер. Пате, идвай насам. Че няма време. Ениел е така, добре. Аз съм далече от... тук тази възможност. Добре, мога ли да му направя един кайшаут на това? Мога. Не можахме да му овъркамнем да спел резистенс, разбираш. Хубаво. Някой умря. Така. Абе, аз имах хейст, бе. Леле, добре. Давайте да го почваме на това. Един път не можа да го удара, браво. А това живо ли е още, бе? Аз съм много зле. Трябва да го убием то. Така. Някаква магийка още да имам аз случайно. Която да мога да използвам. Май не. Аркон Саура. Имам. Добре. Това... А той не му минава спел резистенс. Така кажи, бе, брат. Добре, имаме какво мога да направя, ние друго тук. Аз мога така да го направя това. Той като знае толкова много. Добре, бе, това ми харесва. Към мен всъщност. Яла, бе. Така, не бе, Ениел, тя платила да се убие да му се навиди. Така, клонам заде. Ева тук бро. Добре. Май ще успеем да бием тук. Може би. Някой умрял една. Добре. Аз спускам хейст. Нямам какво стане. Трябвам хейст. Фейлнахме магията ли, бе? Това беше хубаво. А кралицата къде е, че не се бие? Всички го целят само където не го целят. Добре, аз мога ли да го правя така? Та Гаус нищо не му прави. Обаче аз ще го пръсна. Момент са. Аз направо ще го издрейнвам тежко. Гледайте сега какво става. Как го миснах. Без да искам. Нищо. Аз тъмън си викам, леле, сайм още. И тъмън ми свършват ресурсите направо. Кончето директно загина. Направо нямаше какво да го спаси. Обаче ние сме тук, братле. Какво значи, че сме тук? Ние продължаваме. Тук сега ще има лоши. Сещате ли? Мале, не ми се мисли. Чакай сега. Да, то ми е преместило хората. Не знаем защо. Така. Така. Нещо такова май беше партията. Или? Така. Нещо такова. Okay, let's go. Let us not hesitate.
Чакай. Тук те нещата се разпадат. Аз едва ли не трябва да побързам. Така ли? Абе, бате, аз можеше просто да си ги наредя. Сега гледай какво стана. Всичко пак е насякъде, как ти да е. Така. Така. Всичко е точно. Ще стане. Ще се получат нещата. Момент. Какво не отпреда, нали? Да. Аз съм яко бъфнат. Добре. Аз също не е лошо да сейвна тук, защото тия където ги бихме с експириенса и нещата, не е ясно дали ще ги бием пак. Макар че те навънка са много народ и не е толкова страшно често, колкото си мислях. Тук е някакъв... Тук ще е някаква мизерия. Това е ехото ли е? I intruded into the sanctum of your allies, and then you intruded into my home and temple. But at last, we stand face to face in threshold on neutral ground. In Is, you struck down my creator and master Daskari, but if that makes you dismissive, Eyes Echo, if you think I do not pose a threat, then you are greatly mistaken. Probably. Така. There's a strange tremor in the echo of this guy's voice, as if he's extremely agitated or excited. Where's the Scary? Is he too afraid to fight me personally? Master is in the abyss, in his realm. No, he does not wish to meet with you yet. A demon lord cannot afford 2 deaths in succession. It will kill them permanently. Yep, we know. The echo lets out some kind of strange scream that sounds like screech of a bird. I hope you don't try to run from me this time. You owe me a great deal, Echo. I intend to collect that debt right now. So many words. I prefer pleas and screams. And believe me, I will make you scream. He lost to you. He lost. The great Daskari himself lost to a mortal. So what happens if I succeed where the great lord failed? Значи If ти си an the great arrow lord. destroys the one its originator could not defeat, who would that make me? What would it prove? I'll risk my life to know. You are not just my enemy, you are my chance. A chance I won't miss. The quiver in the echo's voice is more noticeable now. He is afraid, he's terrified by what he's saying, yet his eagerness compels him to continue. No more tricks, Echo. Today you will meet your end. The time has come to pay for all evil you've committed, Echo. I am delighted that I have lived long enough to witness this moment. Брат. Ама аз ще го съсипа. О, shit. Чакай. Добре. Имаме ли блес? Не е ясно. Ще направим нов. Ма те нещата ми някакси са... Аз... Всичко е сякаш се едно сме реснали. Така.
Искам да застана някъде отпред. Така че да мога... Да, все едно сме реснали, ни се върнаха скиловете. Ще направя хейст. Аз секото трябва да отида при него задължение. Само героя ми като че ли не е ареснал, е така. Не, на екото ще му изпраскам един Марков Justice. Така че всички да са готови за него. Меча ми готов ли си е или не е готов? Тук си е, има още 32 секунди от него. Добре, сега какво? Мога да направя някаква магия. Всичко личи, че мога да съмън на някакви неща. Има екото на какви неща е резистентно. Мене не ми изглежда много силен противник. House Physical Damage, Slashing Piercing, Electricity. Обаче мога да го стънна даже. Аз имам друг план. Ще му направя един Wrecking. Добре, не мисля да го прецаквам прекалено много, така че... Тук го дебъфнахме зверски много. Добре, Беренгер директно умря. Аз тук трябва да се бъвкам в движение малко. Така. Има ги имам тук, които мога да му напраскам от това. Аз всъщност... знаете ли какво? Така, ни 6 левела. Да ме прощава екото. Пропуснахме го обаче. Добре. Обаче сега ще му дръннаме така един стън. Я. Сега аз мога да направя един Swift. This thing is nearly dead. Само да Беренгерката позагина, ама нищо. Дали да хабиме някаква яка магия за този Годин? Или да го оставя на другите ми герои? Мислиме ли, че ще го убиеме? Май все пак е добре да му направя някакъв демидж. Той па не е имунен на Death Clutch. Въпросът е, аз искам ли да... Аз по-скоро ще подновя това нещо, защото част от героите ми го нямат. Така. This thing is dying.
will resist. Echo of the Sky, брат. Няма какво да стане. Само Беренгерката... той се съживи, бе. Аз седа така и те ми падат бъфовете. Аз очаквам, че нещо ще се случи. Разбирате ли? Brilliant Energy Sight. Аз нямам нужда от тия неща. Тука. Енио, Лариел, Елиандра, Гона. We're inside the Threshold Fortress. Can you believe it? Not long ago this would have been impossible. For the first time in my life I feel truly free. I've never felt more alive. Eliandra. Our victory is near. I can feel it. Targona. This terrible war is finally at an end. My heart is full of hope and pride. Berenger. All my bones ache. It must be about to rain. That's an old paladin joke. Така ли? Добре. An old paladin joke, значи. Чакай се. Какво става тук? Къде отивам аз? Има път насам и насам. Момент. Ще правим един сейф. Аз какво се такова? Какво се разправям? Добре бе, значи на мене ми се върнаха тия неща. Чакайте да направим едно масово хилче. Пак ще да кажа максово хилче и ще да съм перфектен. Тук обаче няма нищо. Нали съм селектнал всички? Така излиза. Значи сме насам. Тук са... какво унищожено всичко, аз направо нищо не мога да схвана. Тук Беренгерката е тук. Това нещо какво е? Тук е някакво летящо местенце. Тук. Какво е това место? Изглежда се едно мога да се мине. Ама не може да се мине сам. Тук не може да се мине със сигурност. Това са пак някакви летящи работи. Тук също летящи работи. Какво са? Не са. Чакайте бе. Аз на къде отивам? Надолу ли трябва да сляза някъде? О, да. Окей. Определено отиваме към последната битка. Усещам аз. Братле, чак ме сейвна. That's it. This is where it happened. It was here that I conducted the ritual, sewing my soul and the essence of the abyss together, feeling the world change around me as every stitch brought Galarian closer to the abyss. And it was here that even though you have no memory of it, I did the same to your soul. The interplay of light and shadow in this place gives a real otherworldly look. She stands at the edge of a vast rift, watching the dancing reflections cast by the violet flames. When she speaks, her voice is calm and thoughtful. A researcher must not have any personal feelings for the subjects of their experiments. And yet, I find myself unable to remain completely detached from the world wound. I created it. I allowed it to be. It holds a place in my heart, even if I'm slowly paying for it with my life. A researcher must be particularly resilient in the face of mistakes, incorrect hypotheses, and failed experiments. You are my failed experiment. I think I'll feel some regret for ending your current life. But you can rest assured that such sentiments will not stop me. Ariel turns towards you. Scarlet blood seeps from the wound in her chest. You've done all this just to save your child. You've done all this just to save your child. Yes. And no.
Even if I could have brought back my son, I wouldn't have stopped at that. I wouldn't have been satisfied. Not after what I'd gone through. Not after the things I'd learned. Real answers and then laughs hoarsely. I wanted to become stronger. And I wished the same for my child. I didn't want to be afraid of anything. It wasn't the dogs of Threshold, or even Sarkoris itself, that threatened us. It was the laws of a world governed by death, weakness, and separation. That is why I needed the power of the Nahindrian crystals. I did not wish to merely stave off the agony of the wound. I wanted to tear my son from the grasp of everything that makes us weak and mortal. You have seen a goddess. You have been face to face with demon lords. Were you awed by their greatness? Do you enjoy living in a world where your entire life cycle has been predetermined? Where everything, from your birth to what will happen to your soul after you die, has been decided for you? Or do you find, now that you have experienced the mythic power coursing through your blood, that you prefer to live in a world that you can change? A world that offers you a chance to be anything you want. Cannot justify your actions, but I understand. I was content with my life as mortal. This power is a burden, not a reward. Yes, this power is magnificent. I will choose no other fate. I enjoy having power, but only because it allows me to make the world a better place. I also want to make the world a better place. But not for everyone. Only for the one person I care about. Ariel gives you a small smile. Why did you call me your failed experiment? When I poured what was left of my son's soul into your soul, I was expecting it to bring him back. They say death and the judgment of Pharasma purges the soul of everything it once was in life. But this cannot be true. I have researched this subject meticulously and have collected enough evidence to prove that supernatural beings born from mortal souls can recall their past. Sometimes partially, sometimes fully. The witch shivers as if caught by a sudden chill. She looks away for a moment. I watched you day and night, waiting for it to happen. For your memory to awaken, or your instincts at least. For anything familiar, something I could immediately recognize. I tested you. I asked you questions and... nothing. Nothing. You merge the remnants of your son's soul with mine, so why do you want to harm me? If a hypothesis is proven wrong, it needs to be rejected. But the research process does not stop there. That is all I can tell you right now. Значи има още. You've been carrying the wound in your soul for a long time. Does that mean you will die soon? It will kill me eventually. But I still have some time left. Years. Or decades, perhaps. But it doesn't matter. One of us will die today. What will happen if one of us steps into the wound? The tearing of the soul, followed by a cruel and terrible death. But it will likely be quick. Ariel responds nonchalantly. I have no more questions. And it's finally time to end all this. Dragon Mythic Path. Много имахме тук. Time for our battle has come. Stop. The wound may be killing our souls, but we can find a way to solve this without bloodshed. Asking me to stop is like asking a river not to flow, or a volcano not to erupt. Death is not the end. I've spent 100 years trying to prove it, and I will not stop now. This experiment was unsuccessful, but that just means I need to adjust the initial conditions and try again. I am still alive. I still have time. You, the current you, will have to die. But only to surrender the soul you share with my son. I will start over. This time I will do everything differently. I will work with even greater precision.
I will turn the world upside down if I must. A real screams and eyes are fixed on me. Добре, тя определено се побъркала. Ясно. A moment, a single heartbeat, a real is silent. Странно. Добре, значи се биеме с нея. Аз си мислех, че ще трябва да свършим DLC-то. Интересно, че всъщност не се случи така. Добре, значи после ще пуснем DLC-то и ще го направим отделно. Това е много странно. Аз очаквах, че ще... Добре. Wisdom modifier. Мога ли да видя колко ми е Wisdom-а? 6. Значи 6 търна. Съди това нещо. Аз по-скоро искам да си сложим Greater Magic Funk на коня. И след това вече може да тествам. След тя какво? Ще се телепортира ли някъде тук при нас или? Добре. This helps. Мис, окей. Я да видим Арил Ворлеш. Колко ще е тегала? 68 с много резисти. See Metal, True Sync. Аха. Electricity Fear can push and poison resistant, death movement и parent critical hits ability score drain. Electricity Cold, Negative Fire, Combat, така. Значи тук отговора на въпроса ми е, че трябва реално да й правим Dispel. Фейлнахме да диспелме на каквото и да е. Успяхме ли поне нещо да диспелме? Cast Dispel. Fails. Добре. Тук фейлнахме. Тежко. Не. Директно правя това. Сега. Това ще е моето яко движение, така че не. Това ще пробвам да я ударя. Не мога. Добре. Така. Са тя имунна на всичко. Аз в общи линии мога да направя обаче. Значи ние си имаме хейст, нали така? Имаме хейст. Мога да потърся скрол. Скрол на Dispel. Greater Dispel скрол. Ако имам. Да я направя. Сега да видим. Dispel. Обаче само е слабия Dispel. На мен ми трябва Greater Dispel. Ето го и Greater. Scroll Dispel Magic Target. Target Point. Дали въобще имам Greater Dispel Magic? Не е ясно. Saves against dead spells. Subject is immune to energy, train negative effects. Какво им channeled? The Martyr. Това е chill, някакъв тъч. Greater Area, обаче. Аз не искам Area. Как няма да имаме диспелчи. Представете ли си? Нещо примигнах тук, надявам се, че няма да се е прецакал записа. В смисъл, камерата ми примигна, това забелязах. Чакайте сега. Това е тотално нечестно. Добре, аз тогава ще направя един диспел нормален. Пък какво ще да става?
Добре, махнахме някаква аура. Окей, и това е начало. И това е начало. Така. Сега. Тук, бам. О, добре, някакъв демидж. Това беше някакъв демидж. Така. Тук също ми трябва диспел. Better dispel target. Махнахме доста неща. That's cool, that's cool, that's cool. It's alright. Окей. Сега. Тук трябва много да я нацелена. 6 атаки. Имам ли някакъв скил, който мога да използвам? Добре, не е в момента. Почваме. 59 демидж. Някакво начало. Нещо ми направи тежко. Така. Аз какво и премахнах? Ecologation. Bark Skin Foresight Mind Blank. Това означава ли, че тя вече може да си правят някакви майнд магии? Но чакайте да видим. Все още не може да е distracted, prone, petrified, frightened, shaken, stunned, invisible. Все още е имунно на дет неща. Това май никога няма да се промени, демони, крейчи неща, добре. Ми тогава аз ще си правя хилчета. Обаче първо Bolt of Justice. Ей, аз се прецаках ли, бе? Да, добре, нищо е. Тя е имунна на шейкен. Добре, лошо. Лошо е, защото сега трябва да измисля нещо, което да я направя. Какво казахме, че е имунна тя? Electricity Cold Negative Fire. Тя е имунна на всичко, освен на Acid. На 30 Resistance на Acid. Stunned, така. Какво мога да направя тук? Мога да направя Weird. Succeed на saving throw, лошо. Почваме тук да биеме. Тя се хилна по някакъв начин. Нека да се приближим. Ние ще направим още един диспел. За жалост обаче не можахме да диспелнем повече неща. Сложили са ми така. Той кой не ми умрява? Тя си напълни кръвта, така ли? Как го прави това номера?
Добре, ние какво трябва да я направим? Аз... Нещо тук не разбирам. Misconcealment. Must heal. Добре, тя май сега, когато ми направи някакви магии, се хилва. Нещо такова ми се струва на мен. Мене обаче май ми е свършил меча и затова не я целя. Трябва да си го пусна наново. Mark of Justice. Добре, нищо друго не мога да направя за сега. Тук. Reflex Save. Нищо, поне сме я забавили, ако не е друго. Стигнем ли на половината кръв и тя веднага се хилва. Много интересно. Ауч. Не, всъщност сега ще направим още един масов хил. И ще се надяваме на следващия търн да я убиеме. Междувременно сега с какво да я направя? Диспел. Ще пробвам с диспел. Колкото мога да диспелна от нея, ще бъде страхотно. Не мога да диспелна нищо да ми се не види. Така. И дес. Нещо се случва. Ariel looks as though she is about to collapse, but she does her best to remain upright. I never thought that. I can see you, Sucher. Show yourself. I've been waiting for you to get distracted, so I can stab you in the back. The Sucher appears from hiding and looks at you balefully. Stop, listen to me. You called me a failed experiment, but what if you're wrong? I would be overjoyed to discover that I am wrong. I tried to hope,
even though there was no hope left. But wait, why do you care? Why are you trying to change my mind? Ariel shivers slightly. I genuinely don't want to fight you. I feel sorry for you. You do? You see a flash of surprise in Ariel's eyes. But what makes you think I will listen to your arguments? I have gone too far to turn back. I must walk the path I have chosen. Тук мога ли да сейвна? Не мога. If you've made up your mind not to listen to me, then there's nothing I can say that will convince you. Ariel gives you a grim, lifeless smile and says nothing. Как така, бе? I'm done with this conversation. My lady, I will fight for you. The Suture looks at you with expression of grim resolve. I'm not going to flee for my life. You need me to seal the wound, don't you? You think you've won? No. We have both lost. Ariel raises her head. Close ranks. Какво стана сега, бе? О, не! Flaming copy of Ariel. That's bad. Мале. Не, това ще го запазим за след малко. Не, това не мога да го правя в момента. Мога обаче да си призова един... Това е елементалите, няма ми свършат никаква работа. Погледнени. Аз ще ги бъфна като за начало. Бре, защо не можем да говорим с нея, бе? Това е много тъпо. Аз това го пръскам директно, това е ясно. Не, бе, не селф, бе. Много зле. Тази е пропуснал. Тази, какво е сега? Какъв е проблема? Пак е имунно на всичко. Няма какво да я удари просто. Чакайте да се прибереме тук насам. Седевич. Не, ще се биеме тук. Момент, аз имам съмани. Guardians.
Това даже не мога да го ударим, така, разбирате ли? That's bad. Момент. Трябва ми хил. А то аз не знам по коя да бия вече, а? This is bad. Много добър опит, както се казва. Аз не мога да ги ударя, бе, брат. Какво става? Това е ужас. Вау. Добре, ние как ще ги биеме тия, бе? Аз нямам думи. Обаче нещо няма да станат нещата. Въобще не мога да ги удара, разбираш ли? Тук мога ли да сейвам? Enable during combat. Аз съм и с дисплейсмент, с всичко. Пак не мога да се справя. Буфове още 4 минути. Добре. Това така. Reflex сейф, всякакъв сейф. Те имат всякакъв сейф. Те са просто непобедими. А ние нямаме спид вече. Whoa, and no damage. That's good.
Това ли беше един хит? Аз не виждам как ще ги биеме тия. Наистина. I am not prepared for this. О, те са ми активирали Last Stand. Well, this is over. Мога да видя юмручето, така че не съм сигурен имаме ли якия бъф. Heroic Invocation. Аз съм наскоро го бъфнах това. Тук го видях, а тук не го виждам. Възможно ли аз да го нямам? Би трябвало. Ето тук го има. Тук го има. Всички освен мене го имат. Интересно. Защо е така? Аз трябва да си раздавам хилове, защото иначе загиваме. То май ние ще сгинем така или иначе. Не знам какво да направим. За жалост. Коня дори не може да я удари просто това. Не, мисля, че това беше от нас, за жалост. Дори не знам какво правя. Но да. Всичкото е бис. И това беше края. Там. Машини, аз не знам как ще го направя това тук, често казвам. За съжаление, нямам идея как ще стане това.
Тия са някакви много тегави. Не знам дали просто нямахме късмет с заровете. Мисля, че не сме подготвени за това напрежение, често казвам. Къде ме върна това? Върнаме преди... Върнаме някъде си. Тук няма нищо. Да, ние сега първо трябва да бием Арило наново. Как да биеме 3 Арилота наведнъж, бе? Аз тук връщане назад нямам никакво. И трябва да я бия. Обаче ме етапа е, че направо няма как да стане. Ето го това Heroic Invocation. Тук си. Освен да започнем с съмъните от самото начало. Но то без диспел няма да стане. Кофтито е, че аз имам много малко диспели. Трябва да мога да се хилвам след това. Вариантът е да направим рест тук някъде. Тук може ли да се прави рест въобще? Може. Може, да. Щом ни дава това нещо, значи мога да рестваме преди последния бос. И какво да си наслагам? Маса Гретър диспели. Защото тия без диспел ние няма да мога да ги бием тия. Без диспел. Аз не мога да ги целя. Другия вариант е да сме имали много лош рол. Също е възможно. Също е фактор. Тук си се хилваме, няма проблеми, ама... Да го направим. Ще си сложа веднага един protection. Cold. И тук ще сложим още един protection fire. Значи ще помогне, ама. Много странно, че ето тук ни дава сейв, game saved. Нещо малко странно се случва нещата тук. Of course, I've been preparing for our meeting. And hopefully I've prepared well. There's pride in Ariel's voice, but she immediately catches herself. Yes, I want. You have seen how strange. When I watched you day and night, wait. If a it will kill the event. The tearing of the sun is finally time to end. As death is by. Where is? Това помага. Ние нямаме декстерити. Аз трябва да се бъфна на декстерити. Момент. Пойзена тук. Декстерити. Чакай сега. Добре.
Аз имам ли меч? Нямам меч, трябва да приемам меч. Така. Много е лошо това, което стана, защото сега трябва да се хилваме зверски. Тя този път ни уби направо с първата атака. Много лошо. Еми... Ще валят някакви хилове и така. Сега, тя има още няколко хила. Electricity Cold Negative Fire. Какво ще да ви правя? Света с... Сложи още някаква защита. Така и така. Yep. Айде целете я, бе, то направо бива. Но човек директно умира. Право не знам. Гледай, един път няма да удари сега. И тук същата работа. Изправи се, бро. Значи това помага въобще, ама няма значение. Така. Добре. Ще само намеря тарамента. Така. That's fine. Айде оцелия, бе, братко мой.
си бъфнем така. Много трудно. Я направо лук. Ще бъфнем един хил. Е така. Няма да се излагаме. Дай. Мисвай. Така. Няма какво да стане. Айде, тя се появи там. Съчър се появява. Тук обаче намерихме нещо друго. I've uncovered your plan. The spells in this chamber there are designed to kill you if something goes wrong. Been preparing for this outcome from the start, am I right? How very perceptive. But you didn't think I would make it easy, did you? I won't let you win. You need me alive. You want to use me to close the wound, but I can destroy myself before you have a chance. Real is wringing her hands in agitation. Real, this is madness. An act of evil, and it's absolutely pointless. You won't accomplish anything. Is this really how you wish to go? Don't do this. I'll stop you by force if necessary, so don't embarrass yourself with these pathetic attempts to prevent the inevitable. Добре. Казваме горното. Real, this is madness, an act of evil, and it is absolutely pointless. You won't accomplish anything. Is this really how you wish to go? Don't do this. You're right. I won't gain anything from this. So what now? Ariel's eyes blaze for a moment, but then she relents. Какво стана? You are stronger than I could have anticipated. As your creator, I should be proud to be defeated by the one I have imbued with power. Is there any higher praise? Тук става нещо много става. But I'm tired. You won't hear me pleading. Let us finish this experiment here and now. Ariel's eyes are full of anger and disbelief. The wound above her heart is bleeding and her shoulders are trembling, but she raises her chin defiantly. Добре бе, тук е... аз... It's over now, you'll die giving your life to help heal the world wound that you created. Do you have any last words? Това ли ни е пак избора, бе? Защо нямаме някаква... Добре, бе, защо? Swarm Dragon. Dragon Mythic Path. Може би трябваше да сме дракона. Вижте, тук има някакви много яки неща за дракона. Той, между другото, през цялото време можеше да си говори с нея по особен начин. Мисля, че трябваше значи да сме дракон. Само имаме някакъв по-такъв гаден край. I'm not going to sacrifice you, Ariel. Then what are you going to do? Sacrifice your own life to seal the wound? Just turn around and leave? A hint of curiosity flashes in Ariel's eyes. Мисля, че тук е момента, където ние трябва да се сакрифайснем. Ние сме героя. This is what I've been striving for all this time, and I won't turn back. May the won't take my life, and may the world I leave behind have peace once more. Angel. You walk forward, and the light within you that has long been dormant grows brighter, illuminating everything around you. You hear chorus of angelic voices welcoming your feet, and with this light, this chorus, this hymn to courage and honor, you face your greatest and your last enemy, the world wound.
Звучи ми като нашия начин да завършим нещата. Може би обаче трябваше... Life and death, destiny and great deeds, answers to mysteries, the search for one's true path. The mind can comprehend all of these, and then such concepts can be written down as a sequence of formulas, a series of lines, a chains of thought. Still, a moment always comes when it is time to wrap up, to reach a conclusion, to put a period at the end of the last sentence. The impossible rift, the bleeding wound that tormented all of Golarion for 100 years, was finally healed. The great deed demanded a great sacrifice, the life of the one known as the commander of the Fifth Crusade. His cause and his death shook minds and souls not just on Golarion and in the Abyss, but on other planes as well, and even in the halls of the gods. The impact that commander made upon the world was not confined to the elimination of the wound. Across all of Golarion, thousands of hearts were now aglow with the light of compassion. And the Angel's Party took actions and made decisions aimed at protecting and saving innocent. Songs and legends about the commander spread across nations and cities, giving hope to the despondent, urging people to help each other in times of need. The Holy Wardens preserved their brotherhood and would often launch raids against cultists and demons who still skulked about the land. The two seasoned paladins, Yenio and Berengar, came to enjoy each other's company both in battle and peace. Their similar personalities and unusual fate brought them closer together. Wherever they appeared, they would always be followed by a crowd of young warriors and curious onlookers, all of whom craved to hear their stories or imbibe some of their wisdom and skill. Despite all of Katir's efforts, word that he was alive quickly spread amongst Sarkorian refugees. It eventually reached the ears of his wife. She had grown old but lived still, and one day they met again under the stone tree after having spent almost 100 years apart. You learned about the sacrifice Katir made, and you persuaded him to tell the truth. Oh, Yaku. Eliandra, who had given almost her entire life over to duty, devoted herself to the revival of the former lands of Sarkoris. Temples of Pelor and other Sarkorian deities opened their doors once more, and the priests were eager to help heal the wounds of the people and the land. As the leader of the Crusaders, the commander won their loyalty and obedience, even in the Crusade's darkest hours. The commander found ways to restore the army's supply lines. His military acumen was beyond question. Under his leadership, the divided, poorly trained Crusader forces were forged into an invincible army. You achieved impressive progress in the Crusade areas of leadership, logistics, and military. Due to the success of the commander's diplomatic strategy, by the end of the war, Mendev's true political center was Dresden, not Nerozia. After gaining the support of foreign rulers and finding allies in the capital, Dresden became the shining example of the new Mendev, one that was nurtured by the commander's ideas. You achieved success in diplomacy. Nice. The significance and accomplishments of the Crusade were so great that even a century after the end of the war, Dresden retained its prominence on the map of Avistan. The commander's diplomatic, military, and administrative talent turned the fortress into a key political player. Queen Galfrey returned to Nerosian with the intent to rule Mendev as before, but as it turned out, Mendevian society was hungry for change. The war-ravaged nation desired new leadership, but the queen would not countenance yielding her authority to anyone else. She believed her duty to her homeland had not yet been fulfilled. Upon his return to Kenebres, Hurlum ranted and raged against those who had been governing the city in his absence. But contrary to all expectations, Hurlum's inquisitors were far less vicious than in days past. It seemed the time he had spent fighting in the Fifth Crusade had tempered him somewhat. Her actions allowed Prelate Hurlum to remain ruler of Kenebres. Nice. The ward stones from the chain that once guarded the borders of Mendev were carefully disassembled one by one. The angels that had been trapped inside returned to heaven to heal their wounded spirits and prepare for new battles against evil. Freed the angels. Extra. The victory over the world won't change many things, not just in Golarion but in Midnight Isles as well. Nocticuo spent many days pondering the words of a certain young and furious prophet. Before long, the Lady in Shadow openly renounced her realm and named herself the Redeemer Queen.
This revolt against her own demonic nature transformed Nocticula, severed her ties to the Abyss, and brought her to Elysium. There, upon creating a realm named Midnight's Palette, the Redeemer Queen attained divine power and became the patroness of exiles. No, яко. The now vacant throne was instantly seized by Shamira, the Ardent Dream. However, her power could not compare to the might of the Lady in Shadow. The Midnight Isles, which had become a tempting prize for many demons, were plunged into chaos. You and Ember managed to influence Nocticula. Това е много яко. Накарахме демоничен лорд така да се промени и да отиде към доброто. The Demon Lord Baphomet suffered a defeat. The world wound was closed, and the convenient passage to Golarion was sealed along with it. Baphomet shifted his attention to the realms of the other Demon Lords. A cell of Templars of the Avery Labyrinth was soon discovered in Lushinira. The Demon Lord Iscari suffered a defeat. He bided his time, continuing to plot his invasion of Golarion, and after that, of heaven itself. The cultists that remained on Golarion went mad one after another, tortured by the nightmarish dreams their lord sent to them. The Tirabeds were adamant about retiring from military service, leaving it all behind and escaping together, but urgent Eagle Watch business forced them to stay for a week, then for a month, then for many years. Even as Anivia cursed their lot, however, her eyes would shine with pride, for she was always the first to admit Irabet was not the kind of person who could just up and retire. You helped Irabet to control her inner turmoil and take heart again. Яко. The hand of the Inheritor returned to the halls of his heavenly mistress. It was difficult for him to forgive himself for his transgressions and his fall, but there were still many places left throughout the multiverse where evil dwelt and injustice was being wrought, and the Herald of Iomedae could not abide it. He picked up his sword again and rose to the defense of the weak and defenseless. You succeeded in healing the hand of the Inheritors of Baphomet's corruption and returned him to heaven. Having rediscovered his own story, the storyteller renounced his fragile body to ascend to Pharasma's palace and become her usher. From that day onward, he took great care of the stories of all the souls that arrived at the court of Lady of Graves. There, in the halls of Lady of Graves, the storyteller met the one who had been waiting for him, Kaini, thief of secrets, Areshkagel's prisoner, old friend, and well-meaning traitor. And never was there a reunion more treasured. Thanks to you, the storyteller stirred his memory and chose the path of Pharasma's usher. You solved the mystery of the masked ghost and told him about the fate of his friend, the storyteller. Вижте колко така, тук ни показват кои решения реално са повлияли на тази съдбичка. Once again, Sila heard the call of the open road. Even after gaining mythic powers and coming face to face with the goddess and demon lords, she never stopped being a paladin and wandering knight whose purpose was to help others. You helped Sila to overcome her problems and help all her friends. This strengthened Sila's faith in herself and other people. Having properly fulfilled his duty to the mongrels having properly fulfilled his duty to the mongrels and to his surprise avoided death, Lan was suddenly faced with a choice: what to do with his life now that it wasn't going to end anytime soon. His hesitation did not last long, and just a few months later, he went on a sea voyage to see the world he had saved. You helped Lan believe that you trust him. Did not last long. Nice. Ember joined the Redeemed Brotherhood. She never recognized herself as the leader or gave any orders, but her very presence inspired the former miscreants to perform great deeds. Over time, the Brotherhood grew into a major religious movement. Its preachers took a vow of poverty and walked the roads of Golarion, helping the needy, convincing villains to change their ways and entreating both good and evil deities alike to be more merciful to mortal kind. Your joint adventures convinced Ember to keep believing in the inherent goodness of people and not only people. Cool. Soon after the war, the tireless researcher of all things researchable embarked on a new journey. She had a sudden urge to know how long it would take to visit every nation on Golarion. The only evidence of the events that happened to her
during the Fifth Crusade is a short article in the Encyclopedia Galorionica, recounting the great deeds of the commander, which led to the end of the dangerous plane-merging experiment for your Vorish. You helped Nenio and managed to become her friend, and you even persuaded her to remember that fact. Nice. Darren Arenday returned to Mendev, and as expected, he was swiftly dealt with by the Inquisition. Whether he was hoping to use his connections and resources to worm his way out of his fate, or he simply had no strength left to struggle against it, is anyone's guess. The Count's prison was an asylum for the magically gifted. The treatment left him somewhat wrecked. He was scarcely aware of his surroundings. There were rumors that a group of unknown conspirators tried to exploit the situation and put the Count on the Mendevian throne. What could be more convenient than a king who needs to be spoon-fed his policies and who will sign any decree that is placed under his nose? Amber, his friend on his long wanderings, was one of the few living souls who did not forget about Darren. Only her rare visits could awaken a spark of awareness in the Count. Гадно бъдеще за Дарен, ама какво да направим, смисъл? Той си беше съучастник на злото нещо, което беше. Макар че от друга страна е просто искал да оцелее, но може поне да каже, за да пробваме да го спасим. Не знам. Иначе трябваше да убиеме инквизитора. Пък аз не исках да става така. You agreed to hand Darren over to be tried by the Mendevian Inquisition. Може би имаше по-добър вариант. To his own surprise, Wojciech Jefter became a war hero. Esteemed and fame were shortly followed by great wealth. The Tiefling did not let his newfound fortune turn his head, but chose to invest the money in several profitable ventures, and one charity for street urchins. Within a few years, his signature style came to include a top hat, a cane, and a bit of belly. You kept Wojciech from embracing his demonic legacy and proved that he can rely on you. Nice. After the victory, Sosia returned home. Now a famed crusader hero, he humbly officiated at the Temple of Sharing, painted, grew sweet-smelling fruits, and made the best wine in the region. Stroma's kindly smile returned less and less often. He avoided talking about the war, and when people asked about his brother's fate, he just curtly replied that Trevor had been killed by demons. During the war, Cecile met an engineer by the name of Aaron Kerr. That meeting turned into friendship, which turned into love, and then it was time for the wedding. Later, the cleric would say that only the memory of his beloved had allowed him to cope with the terrors of the abyss and keep his sanity. Convinced Cecile that his brother is a true hero. Regil the Range wrote a treatise on waging war against the demons, both a practical manual and a philosophical exhortation. And once that was done, he succumbed to the bleaching completely. He was posthumously reinstated in his order and buried with honors in the officers' cemetery. His treatise was used in all future wars against the abyss by mortals, angels, and devils alike. You earned Regil's respect both as a person and as his commander. The war changed Greybor. He left the assassin's craft behind and embarked on a search for his family. Яко! Много се надях това да стане. Браво. It took years to win their love again, but he had never been one to back down from a fight. And so he won that battle as well. Greybor hung his axes above the fireplace and became an upstanding citizen. The transformation was difficult for him, and many a time he would reminisce about the days of his daring youth. Still, there was one joy in family life that the dwarf would not have traded for anything in the world: his daughter, Mora. She grew up to be an exceptional warrior, and watching her train brought Greybor true happiness. Only Sheol had changed her nature completely, ridding herself of evil, but she would not dare to live among mortals. She took up residence in a small house away from their settlements. Shortly afterward, rumors began to spread. Some said there was a kind of sorceress living in the cottage, or perhaps a reclusive saint. People would come to her asking for help. She never refused anyone, and in time she earned their trust and friendship. With each year she spent more and more time in the dream world. The wondrous dreams where her beloved was alive came to replace personal interactions with living folk. She still helped those who came to her, but the chances of finding her at home grew smaller and smaller. Nice.
And what of me, the writer of these words? The half-demon witch known as the architect of the world wound. Аде. So who is this? I was defeated. The victor spared my life in a gesture that was not quite a boon, not quite charity. I was left without hope, without a chance of finding a purpose again. I lived out my remaining days in an isolated cottage, far from everyone, needed by none, discovered by none. I have recounted the story of my life for you, Pharasma, Lady of Graves. Pharasma. Not only of my life, but of the commander's also. I believe the tale of such an illustrious figure would pique even a goddess's curiosity. Now you know everything. I await your verdict, goddess. Silence hangs over the bony art. Sometimes referred to as purgatory, is a neutral plane where the souls of dead mortals from the material plane are judged by the goddess Pharasma. The Lady of Graves is weighing her decision, and it seems the entire universe is holding its breath, awaiting her pronouncement. Who would dare to break a silence so absolute? What? Intervene? What? Yeah? Your consciousness coalesces into one whole, rejecting the oblivion of death. Your mythic powers are not entirely gone, and they entitle you to a say in this trial. Wow. Добре, това няма да стане. Това по-може да стане. Имам само 30 диплома си. I appeal to your mercy. The planes have suffered enough. Do not add to evil already wrought with yet another act of evil. Това ще е тъпо, сега не мога да сейваме тук, защото мога да фейлнем. Добре. I appeal to your sense of justice. Great evil deserves a commensurate punishment. Appeal to your mercy. Your words hang in the air. They are heard, but they carry insufficient weight to change the verdict. The laws of the universe have existed for millennia. They are incontrovertible. You wrought great evil, while it stemmed from the evil that was done to you. Your actions far exceeded it. Your soul is dark, and there is only one place for you in the universe. Не можахме да я спасиме. Трябваше да ролнем I повече. shall send you to the abyss, plane of pain and fury, suffering and privation. That which you have done to others will now be done to you. So be it. Now you, the mortal who has risen so high as to stand boldly in the presence of the goddess of fate. You have done the impossible, and you will be remembered as long as this universe exists. You have earned your peace. Машини. 7 месеца на мен ми отнеха да я вратна тази игра. Страхотна игра, страхотна игра. Интересен край. Тук не ни се получи, обаче диплома си чека. Исках да го направим това. Имаме ли някакъв шанс да мога да се лоднем там по това време? Май не. Май няма как да стане. Добре де, аз може би ще направя някакъв запис, където се пробвам да го направя това нещо, за да видим какво ще стане, ако в крайна сметка пък успеем да я персуейднем Пharasma. То ние трябва да ролнем страшно много, в принцип, което не знам как ще стане. Но да, ами това беше от Pathfinder Wrath of the Righteous. Предстоят ни още игра на Pathfinder Wrath of the Righteous. Все пак имаме едно DLC за изигране, всъщност 2 DLC-та имаме да изиграем. И също така мисля да направя няколко варианта накрая, които можем да изследваме в крайна сметка, да запиша. Така че това ще бъде всичко за сега. Благодаря ви, че гледахте тази страхотна игра, която аз много харесвам и предстои още да цъкаме и още записи на нея.
Така че, да, пожелавам всичко хубаво и чао-чао.